Заведете с въпроси, които сте ни изпратили. Скъпи приятели, Мартин Лозев се интересува от това дали има шанс Алекс Албън да се върне отново в Формула 1, защото според статистиката, която той е направил в първите 5 състезания, Серхио Перес има само 6 точки повече от Алекс, а има много по-голям опит и в крайна сметка Алекс имаше шанс да спечели в Австрия миналата година, когато Люис го извади от състезанието. Според мен има реален шанс Алекс Албън да се върне във Формула 1. Виждахме в последните години какво се случва и с Дани Квят, и с Брендън Хартли, така че не се знае наистина какво предстои в бъдеще. Таланта му е безспорен. Факт е, че не успя миналата година, през 2020 година, да се справи с изискванията, които имаше отбора на Red Bull към него и най-вече да бъде по-близо до Макс в ключови състезания, за да може стратегията на екипа да бъде по-успешна срещу Мерцедес, които реално разполагаха с два автомобила. И затова те ангажираха опитния Серхио Перес, за да може действително в най-малка част от състезанията и вече виждаме някои надпревари, в които Серхио е така позициониран на пистата, че Мерцедес не могат да направят този различен, тази комбинация от стратегически ходове, която да им позволи да притиснат по-добре и да спечелят също Макс. Така че Алекс има безспорни качества, според мен сега той тъй или иначе трябва да премисли също така всичко това, което се случи с него и да опита да намери нова позиция, по нов начин да изгради кариерата си. Формула 1 е абсолютно безкомпромисно място, в което и най-малките пропуски, и най-малките слабости те изваждат от играта. Така че не знам наистина какви възможности ще бъдат открити пред него. Надявам се да ги има, но дори да не се случи, в крайна сметка направил си вече някакъв пробив, някакво впечатление във Формула 1 и цялата му кариера вече ще се развие по един друг начин. Предстоят много интересни сезони в примерно състезанията за издържливост, където се търсят добри пилоти. Може да има и път към щатите, така че кариерата му няма как да приключи единствено и само с това, което видяхме от него в 2020 година. За съжаление попадна в един автомобил, който и друг път е ставал дума. Не беше никак лесен за каране, не пасваше на стила му, той не можа да го направи удобен за себе си, не можа да се адаптира и резултатите му не бяха добри. Но никога нищо не се знае как точно ще се развива Формула 1. Серхио Перес, ако помните, в Макларан, когато направи един според мен не чак толкова лош сезон, но 2013 година, последното състезание, примерно в Абу Даби, те бяха анализирали обиколка по обиколка, как губил темпо, как едва ли не може да кара постоянно и в крайна сметка го освободиха и той направи една съвсем различна кариера и сега се слави като един от пилотите с най-добро пазене на гумите, най-постоянен ритъм в състезанията, така че не се знае точно какво ще му донесе бъдещето. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.